Моля? Какво правиш сега? Ами направих много пяса, като трактор да го копаеш. Какво да направи трактора? Да го изкопаеш. Защо да го изкопае? Защото той обича такова да копае. Я ми кажи ти днес какво имаш? Рожден ден. И на колко години ставаш? Пак на 3 години. Я ми покажи с пръстчетата колко са 3. Браво на момчето. А ти на колко години ставаш? На 30. Аз на колко ставам пак сега? Сега ти ставаш на 3 години. На кой ще стана? И аз от твоите години. Ами след 27 години, когато станеш голям мъж като тати. Искаш ли да станеш татко? Да. Колко деца ще имаш? 4. 4? Да. А за кого ще се ожениш? Ами за всичките махни играчки. Не може за играчка да се жениш. Трябва да си избереш момиченце. За кое момиченце ще се ожениш? За това много далеченото. Ходи с роклята. Дето ходи с роклята? Да. С каква рокля ходи? Ами онова, дето е по-малко с малката рокля. Така ли? Да. Как се казва? Мисля, че трябва да е Мия. Мисля, че трябва да е Мия. Да. Мия. Мира? Да. За Мира ще се жениш. А какво ще пожелаеш на твоите приятелчета за рождения ден? Ами, нещо каквото има. Как? Да пожелая на тях. Обърни се към мен и им пожелай. Какво се пожелава за рожден ден? Ами, пожелания. И какви пожелания? Големи. Да са какви? Големи. Да са големи. Да бъдат живи Да ви големи. и какво да получат? Много големи подаръци. Я им дай една целувка. Каква? Голяма целувка. А то голямо. Защото са ти големи приятели. Това са не голями. Защото така. Дай. Ама не на мене. Дай на тях целувка, на твоите приятели. Една въздушна целувка им дай така с ръчичката. Но къде са? В интернет. Защо? Точно така. Защо? Защото си пишем там в интернет. Защото аз пиша на компютъра и техните мами пишат на компютъра. Айде, кажи им чао. Обърни се към мен и махни с ръчичка. Махни с ръчичката. Усмихни се, бе.